Авторското право е институт на правото, част от правото на интелектуална собственост на гражданското право. Свързано е с издаването на книги, създаването на песни или филми. Чрез него на автора се позволява да се издържа от своите произведения и да контролира използването им. Автора има имуществени и неимуществени права върху своите творби. Лиценз или лицензия е дума от латински произход, означаваща разрешение за извършване на определено действие. Лицензът определя конкретните дейности, които са разрешени, и конкретните условия, които трябва да се спазват.